Само за май доставките са около 2 милиона, а за юни 2 милиона и половина дози. Най-голям ще е делът на препарата на Pfizer BioNTech. Много важно нещо е, че реално това, което беше постигнато като споразумение от Европейската комисия с лидерите на държавите и компанията производител за ускорени доставки, реално се случва. Многократно сме давали количествата, които очакваме до края на месец юни, но ще ги повторя още веднъж. За второ тримесечие реално се очакват около 5,5 милиона дози. Надяваме се тези доставки да бъдат извършени, като най-голям дял ще има ваксината на Pfizer BioNTech. От днес започва вакцинацията на записаните през електронния регистър, като хората, които се записват в него, ще могат да посочат предпочитанията си за ваксина – векторна или РНК. Оказва се, че доста наши сънародници, живеещи в чужбина, пристигат у нас, за да се вакцинират и това става по зелените коридори. Но на този етап данните показват, че зелените коридори могат да продължат да функционират, тъй като се изпълняват и реално фазите от 1 до 4. Също така от днес стартира реализирането и на лицата, които са записани в електронния портал. Над 90% от хората, вакцинирани с AstraZeneca, си поставят и втора доза, информира държавният главен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Той разкри, че има промяна и от 20 май ваксината на Pfizer ще може да се съхранява до 4 седмици, а не както досега за 7 дни.